Здравейте от мен! Днес ще поговорим как да си настроите вашия NeoN X-COP 8700S, ако притежавате такъв. Малко цвета на белите букви от дисплея не се четат хубаво на камерата, но ще се опитам да ви покажа възможно най-добре какво пише при настройките. Наживо нали се вижда, но когато е през камера е малко по-сложно. Влизаме в менюто с този бутон тук отляво, ето този. И започваме. Filter Z, това е за фалшивите сигнали от кулите, нали, които са с круиз контроли и тем подобни за мъртва точка и така нататък. Препоръчително е да бъде включено това. Продължаваме натам. Auto Turbo, това е минава в изключва всякакви филтри и минава в Auto Turbo режим при зададени километри. Примерно над 40 км се включва Auto Turbo. Значи повечето екстри, които притежава детекторчето, може да видите в статията или в ревюто. Нали? Но тук ще предимно набързо ще ви покажа препоръчителните настройки. Защото ето виждате, като се забавим и детектора излиза. И всеки път трябва да се връщам. Докато ви обясня, нали, кое какво е, вие може да си видите в статията и след това вече да си го настроите. Така, почваме. Filter Z задължително да е включено. Това е за фалшивите сигнали, както казах. Auto Turbo тук вече по ваш избор. Но аз препоръчвам да бъде off, понеже детектора или тази бройка има малък дефект. И единствения режим, в който може да работи в нашите условия, е само в Highway. Де факто в магистрален. Ако включите Auto Turbo, примерно ако го направите на 120, вече ще мине в... ще изключи магистрал и ще мине нали, на друг режим, без филтри. Затова Auto Turbo нека бъде изключено. Така, изключено. Това е нали, да се намаля звука след 4 секунди, когато се чуе сигнал. Препоръчително да е он. Дали детектора да говори. Пак вие си избирате по ваш избор. Дали да пипкат бутоните, ето така. Това е мютва целия детектор. Дори при детекция, примерно на радар или така нататък, няма абсолютно никакъв звукови индикации от детектора. Затова много внимавайте с тази настройка. Препоръчително да е off. Това е GPS, когато имате по GPS точка, примерно, след като преминете да издаде звук. GPS alarm. Това е дали да ви известява за точки за GPS, за нашите условия или поне за големия град за София, препоръчвам да е off. Повече може да видите в менюто, защо трябва да бъде off. В ревюто, извинете. Това е дали да известява за радарни сигнали, задължително да е on. Това е по GPS точка, примерно под зададени километри, детектора няма да известява. Ето тук може да изберете 10, 20 и така нататък. Това вече си е по ваш избор. Това е същото, но се отнася за радарни сигнали, нали, на Кабан, така и така нататък. Примерно за града може да го направите около 40 км, е приемливо. Над 40 км вече ще получавате и звукови известия. Тук кое да засича, кое е с приоритет де-факто, радарен сигнал, GPS точка или кое от двете. Препоръчително е да бъде радарен сигнал. Това е дали да ви известява над определена скорост, примерно над 100 км, по ваш избор. Пак подобно. GPS distance. Това е по GPS. Примерно тук, когато имате примерно стационарна камера по GPS, дали в вградените настройки по датабаза, примерно за метрите, дали според това колко бързо се движите да ви извести, примерно 100 метра, 200, 300, нали, според скоростта. И тук вече ръчно може да съберете метрите, нали, на колко. Тук препоръчвам дали за стационарните, примерно 5-600 метра е напълно достатъчно. Silence zone radius. Това тук са настройки за Русия, нас не ни вълнуват. Dangerous zone radius.
И това го пропускаме пак. От тук може да изтриете, нали, тези зони, които са. Пак го пропускаме. Дали да засича по GPS стрелка. Това са камери в стрелка, които са в Русия. Дали по GPS да ги засича. Ето виждате колко бързо излиза от главното меню. Police Post, това пак е за Русия. Пак е за Русия, препоръчено на ОФ. Това пак е ОФ. И тук вече нещо, което детектора на теория пише, че засича Хиксбанд, но в реалност не може да засича Хиксбанд. Просто не засича Хиксбанд този детектор. Повече вижте в ревюто. Тук си избираме дали засича или не Хиксбанд. Тук избираме K-банда дали да бъде изключен. Целият, нали, K-банд, цялата. Тук дали да е стеснен K-банда от 24.050 до примерно 24.150. И тук е още по-стеснен, супер нерво. В ревюто мога да видите, нали, кое колко стеснява от тези настройки за София или даже по-скоро за България. Препоръчвам Nero, понеже нас се интересува предимно кордона, той работи в тук в Nero го хващаме, когато избереме Super Nero, тук вече няма да го хваща, затова внимавайте и избирайте само Nero. И когато е на Nero има шанс да пропуснете някоя стационарна камера, но все пак тя ги гониме по с други по GPS точки, навигация и така нататък, затова тук предимно нас не интересува за кордона. Избираме Nero. K-Band Pop, включете го. Разлика някаква корена не съм открил, но да кажем, че може би е по-добре с K-Band Pop. Е, колко бързо излиза. Тук това също е много интересно, повече мога да кажа в ревюто, мога да ще видите какво означава K-Band in City, On, Impulse или Off. Оставете го на Impulse, вижте повече в ревюто, какво по-скоро представлява. M-Band, това е предимно за Русия, тук е Mars и DT и такива неща, нека бъде включено. K-Band България няма, Off, оставаме го на Off. K-Band Pop пак Off. Кей филтъра ОФ, понеже ние нямаме кей. Лейзър, тук го ставаме включен, за да може да засича лазерната КМС-1. Дали да засича стрелка вече с полурадарен сигнал. България няма такива радари, но да кажем он. И тук избираме Band Selection. Тук всяка настройка прави някакви си базови настройки, според това за кой регион тук ще избираме. За пълно отключване на менюто и затова избираме Pro. Ето това тук Pro. И като избереме прото, вече тук имаме, виждате на K-банда, като сегменти и вече може да включваме или изключваме. Аз за сега K-банда не интересува, затова оставяме всичко на off от тези сегменти. Ако един ден има радари на K-банда, вече тук нещата ще се променят, но за сега всичко е off. Time zone, тук вече започваме с настройките на самия детектор, това е за часовника. Дали да е в километри или мили. И тук избираме езика, има английски, калба, по-скоро това е лъта, може би е Литва, немски, испански, чешки, руски и английски. Та, аз предпочитам английски, оставаме го на английски, вече това си по ваш избор. Дали да ни известява за когато, примерно, акумулатора ни падне под дадено ниво, по ваш избор. Това е интересно, тук с, понеже този детектор притежава функцията, тук има сензор за движение, може да го изключиме. Това е примерно бип, издава сигнал, само нали за пипкане, а това като направим така, мютва детектор. Примерно има някакъв фалшив сигнал, искаме да мъкна, вместо да натиснем някой бутон, правим така и мют. Интересно, това го има само този детектор. Тук вече това е силата на дисплейчето.
Може да си избирате, даже има и автоматичен режим. Тук е в какъв дисплея, в какъв цвят да свети. Има червено, може да го... А не, това е... ето тази лента по-скоро, да е, обърках се. В какъв цвят да свети. Ето виждате, може да си избираме. Може и да изключим нов. Тук дали това да мига, когато има засечен сигнал, може да е само да е GPS, когато е по GPS точка плюс радарен сигнал, само по GPS точка или само в радарен сигнал, а може изобщо и да не мига. Дали, примерно, като има сигнал, почва да мига. Тук вече избираме цвета на дисплея, има бяло, светло, синьо, синьо, жълто, зелено, червено и така нататък. Това вече е по ваш избор. Този детектор може да му се обърне дисплея, примерно да си го сложите ето така в колата даже. С това меню, Flip, ето виждате, сега вече четеме така дисплея. Ако вече това си е по ваш избор, как да бъде? Тук да върнем фабричните настройки, това е нали, с какъв firmware и дата база е детектора. И с това менюто приключва. Задържаме, за да излезем от менюто. Виждате, тук са ви километрите с примерно с колко се движите. Тук си избирате режимите, часовника, за това означава, че филтъра тук е включен. С тези два бутона намаляме и усилваме звука. С този бутон сменяваме ето Turbo, X-Cop. И това са настройките на този детектор. Чао от мен!